Ако искате да си намерите игри на по-ниски цени, може да го направите от сайта на eneva.com. В него има всякакви игри на по-ниски цени, както и Steam gift карти, Apex Coins и така нататък. Разбира се, за Fortnite феновете има специална секция с Fortnite, която има всякакви бъндали, V-Bucks и така нататък. Ако искате да си вземете някой от тях, просто цъкате Buy Now, цъкате отново Buy Now и може да използвате моят дискаунт код Burger за 3% отстъпка, като така изключително много помагате на мен и на канала ми, за което благодаря. А сега приятно гледане на видеото. Здравейте и добре дошли в ново видео, където ще ви покажа топ 10 неща, които тайно са премахнати от Fortnite. Преди да започнем с видеото, искам само да кажа, че в това видео правя giveaway на 2000 V-Bucks и за да се запишете, трябва да направите обичайните 4 супер лесни стъпки. Разбира се, да се абонирате за канала с камбанка на първо място, да ме последвате в Instagram, ако искате, да отидете в Fortnite item shop-а и да напишете моят support creator код BurgerMurderBG и накрая напишете вашето име в Epic Games долу в коментарите, за да мога да ви дам наградата. Победител ще бъде един и ще го изтегля другата седмица в community пост. Така че да, стига съм ви бавил повече, нека преминаваме към видеото. На номер 10 поставям дефолт танца. Може би в момента, в който кажа дефолт танц, веднага се сещате за това. Но истината е, че преди освен тези два танца, имаше и трети, който Epic Games тайничко премахнаха от играта. Нямам никаква идея защо Epic Games са премахнали този танц от играта. Често казвам, аз мисля, че е супер готин и заслужава и до ден днешен да е тук. Говорейки за емотове, на номер 9 слагам The Banner Wave Emote. Миналата Коледа във Fortnite имаше супер много безплатни неща. Едно от тях беше точно този Banner Brigade Set. Разбира се, заедно с сета идваше точно този Banner Wave Emote. И накратко самия танц представлява просто едно размахване на знаме. Но всъщност никога не е трябвало да изглежда така. Няколко дни по-рано, когато лейкърите откриват самия танц във файловете на играта, той изглежда по съвсем друг начин. Но поради някаква причина емота излиза по начина, който виждаме и до днес. Често казано, нямам идея защо Epic Games решили да направят тази промяна. Лично на мен първият вариант ми харесва доста повече. На номер 8 поставям Groot Bowler. Предполагам, малко хора знаят защо Groot Bowler беше волтнат и то поради причината, че Epic Games никъде не са го споменавали в патчнотовете на играта. Става въпрос, че имало глич и когато спалнете самия Bowler до някой човек, той може да се телепортира или просто да изхвърчи от острова. Предполагам, че Epic Games дори не са се опитвали да оправят този глич и затова просто са го премахнали без да казват абсолютно нищо. Често казано, това не се случва за първи път във Fortnite, знаете, че и преди имало гличове с ховърбордове, старите боулери и най-вероятно с зипленове. На номер 7 слагам The Block. Предполагам, почти всеки чаптер едно играч помни какво беше The Block. Но за тези, които не знаят, това беше локация, която се строеше от феновете на играта и всяка седмица тази локация изцяло се променяше. Ако трябва да съм честен, това беше наистина добра идея, но само на теория. На практика не беше от най-добрите идеи, защото както имаше добри постройки, така имаше и много лоши. Също ако някоя постройка ти стане любимата локация, знаеш, че след една седмица тя ще бъде променена и всичко отива под дяволите. Поради тази причина Epic Games премахнаха The Block и преместиха самата идея в Creative Хъба, което мисля, че е изключително добро решение от тяхна страна, защото Creative Hub е просто лоби или едно такова чил местенце и точно там няма как тази тяхна идея да прави някакви проблеми от сорта на дали ще има достатъчно материал или достатъчно лут в самата локация. На номер 6 поставям Stretch резолюцията. Със сигурност много от вас също знаят за нея, но е факт, че Epic Games почти нищо не казаха, когато тя беше премахната. За хората, които не знаят какво е това, до сезон 8, чаптер 1, играчите можеха да променят файловете на играта и да си правят къстъм резолюции. Разбира се, с идеята това да им подпомогне да вдигнат повече FPS и разбира се да имат по-голям field of view, за да виждат повече около тях и да оцелват по-лесно enemy играчите. Както може би знаете, в Fortnite няма опции за Field of View и трябва да си направите някаква stretch резолюция, за да може да виждате повече хората около вас. Но ви в момента и stretch резолюциите ги няма и няма как да си направите по-голям Field of View. Но това наистина беше малко нечестно спрямо хората, които играят на конзола, защото те не могат да си променят файловете на играта, затова Epic Games просто я премахнаха и освен това тя стана banable за турнири. Тоест, ако играете с stretch резолюция на турнир, се зачита за чит и трябва да ви дисквалифицират. На номер 5 поставям Directional Jump Padовете.
В ранните сезони на Fortnite, преди да има лаунчпадове и баунсъри, единственият айтем, който можеше да ви придвижва по-бързо, беше този jump pad. Той представляваше нещо като баунсърите, но може да го сложиш само и единствено на земя. И когато стъпиш върху него, той те изстрелва в посоката, към която ходиш. Ако случайно вие сте играли в тези сезони и помните този jump pad, имате наистина много добра памет. Ако върна този jump pad, наистина ще ми стане доста носталгично, понеже аз съм играл тогава, когато го имаше. Така че да, напишете долу в коментарите дали искате този jump pad да го върнат. Номер 4. Burst Assault Rifle. Преди да дойде Chapter 2, Burst Assault Rifle имаше съвсем различен дизайн. Предполагам, че повечето Chapter 1 играчи знаят много добре за това оръжие. То беше премахнато за известно време, за да може Epic Games да добавят Infantry Rifle, понеже ако ги има и двете, играта ще стане прекалено overkill. И когато Chapter 2 излиза, виждаме нещо като завръщане на оръжието, но под формата на днешният FAMAS. Често казано, много хора не харесваха това оръжие и явно за това Epic решиха да го направят на FAMAS, но според мен M-ката все пак си е по-добра. Номер 3. Boombox. Това може би е един от най-щупените айтеми в историята на Fortnite. Той унищожаваше напълно всякаква мета и целия компетитив. Ако случайно не знаете, когато сложите този айтем около някоя постройка, той разрушава буквално за 2 секунди. Билдинга в Fortnite е едно от главните неща в играта и този айтем беше наистина много досаден, особено когато го използваха по време на билдфайт. И затова Epic Games бързо решиха да премахнат Boomboxа от играта и за щастие до ден днешен не сме го виждали. Номер 2. Eye of the Storm Tracker. Това може би е един от най-бързо премахнатите айтеми в Fortnite заедно с Запатрона. Той беше в играта буквално за 30 минути и накратко със самия айтем може да виждате къде е следващата зона, което според мен ще да бъде изключително OP за турнирите. По-късно, след като айтема е премахнат, Epic Games тайничко го заменят с Storm Scout Sniper. Накратко просто сложиха Storm Tracker в Sniper, но за съжаление той също не се задържа много дълго време в играта. И на номер 1 слагаме OG Default скиновете. Предполагам, че в момента си мислите за Chapter 1 Default скиновете, но също си имам друго предвид. Още сезон 1 е имал цели 6 вида Default скинове с различни color комбота. Наистина изглеждаха супер като за Default скинове и нямам никаква идея защо Epic ги премахнаха без да кажат абсолютно нищо, но каквото такова. Това ще бъде за видеото, ако ви е харесало, не забравяйте да ударите лайк бутона, да се абонирате за канала с камбанка и разбира се, не забравяйте да се запишете за раздаването, което ще изтегля другата седмица в Community Post. Така че да, чуваме се в следващото видео, чао!